Гледай, може да си намерим места в Парадайс. Виж най-големия мол. Той си е най-голям, да? Къде? 6-5 Всичко е червено. Всичко няма на зелено. Но това е много кафе. Всички лампи. Трябва да се качим на горното или на по-долното. Къде има друго ниво? Ние пропуснахме, в смисъл не можехме да влезем в това над нас. Ма там беше забранено. Точно, то се влиза от другата страна на мола. О, това нещо много ме дразни. Май си ходим 4 в. Аз друго не виждам какво може да направим. Гледай, бате хора. Тук един датчик свети, че е свободно, но едва ли е свободно. Не, някой не зачита. Но нас не ни зачита, защото ни е малка колата. Гледай. И то колко време обикараме. Ето мамо там свети, ама не се знае пак. Зелено място. Ама и то е важно така. И тук се въртиме 1 час. Ама гледай, никъде няма места. Точно, ние от тук минаваме за 3-ти път. О, има едно на там. Давай направо. И ще намерим, не знам, изобщо сирната табела. Абе, той има места, ама ние не мога ги открием явно. Гледай, бата, той намери място и си отива. Открих една зелена лампа, мамо, завина там. Да, ето я там. Ама не се знае дали е. Обаче този рейнджера видя място и дай газ нататък. Какво е видяла? Място, не го ли видя как тръгна? Види място и веднага. Не, аз предлагам да си спомня. Айде. О! Не, това не е място. Йоли пък реши да снима. Не, аре да си. Снимам от моята страна. Не поснимай. Да видим каква бе такова, каква криза в Парадайс център. Да бе, направо. Може да си намериш. Има ли друго ниво? Откъде си? Има. Излизаш от там, откъдето влязахме сега. И какво? И после трябва да заобиколиме. Ето ниво минус 2, така ли? Да. Ние сме на кое ниво? Минус 3 сме в момента. Как минус 3, бе, колко пари? Мале, колко сирени за пожар. Много червени лампи. Тук сме баш под фонтана. Оди, ако тук не намерим, аз си хода. Ама ние как слизаме на минус 3, като... Де, той тук е същото. В фиеста да снимам, да гледам всичките. Не, мамо, то тук е направо. Ами като най-големия мол. Най-големия мол се... Мамо, натам имаше много зелени, имаше поне 3 видях. Накъде? Нататък имаше 3, невъзможно е да толкова датчици да са пропуснали колите. Бе, никъде нямам. Гледай, повече от 4 минути, ето виж там има зелено. И не може да си намерим место. Къде отиде зеленото, бе? Къде има, бе? Не, или малка е колата. Да, и нашата е така. Добре, да, обаче нататък също имаше много червени. Добре, да няма ли едно зелено? Видях зелено, май. Видял си ти трънци. Да, видях. Не, аре си ходим това. Зелено! Къде си тръгват? Кой? Но Зелено, бе,
Вече го паркираха. Вече го паркира. Ще освобождавате ли? Щом товарят. Ами аз ще стоя тук и ще чакам. Ще отворим стъкла. Не? Не, окей. Не, ти си пазаруват за Коледа, ама яко. А още няма декември. Багажника пълен. Аз ти предлагам да си ходим. Лако ми хора. То се започва от ниво 1, 2. Щом 4, 5, и 2 е пълно, значи 1 е същото. Те се пълнат отгоре надолу. Всеки, който не намери място и слиза надолу. Гледай, тук коли има, които... Това кола. Купър. Странно. Гледай, Това бе тук няма върво. Гледай, бе, Казах ви, че има зелени, които невъзможно е просто да се пропуснат коли. Имаше там зелено, много паркираха вече. Абе, паркирали се на място, не на светлината. Ами те помага. Ама, бе, 6 минути сме тук. Видях зелено. Къде? Ма беше малко. Да, табелата. Не, там лампата. Закри се от зеленото нещо. Това бе. Те хора пазара. То яко. Гледай, тук дори местата за инвалиди надали са паркирани от хора, които са инвалиди. А просто от хора, които не си намират места. Гледай, тук даже един е спрял по средата. Наместили се 3 в 2 места. Мамо, там има мисля или... Не. Оф. Само се заблуждавам от тъпата им маркировка на тия. Не, аре да си ходим. Абе, сега няма ни да намерим. И спираш на платното и много ти дереме. Ми да, но... Да те заобикалят. Сега... То иначе то така, гледай ги тук къде се спрели, където им падне. Какво е тута пели? Гледай такова шменди капели. Ама защо всички пазаруват за Коледа и то яко? Да, то Коледа е след един месец, че... Дите ги Вие мълчат. че не ми помагате, нали? Не, аз... Ето мамо, там има зелено едно се... Обаче... Едно се вижда, че не е зачел колата. Или може да не се знае. Не мога да видя. Ние снимаме. Да, това е помощ. На хората да не идват в събота и неделя в Парадайс център, защото е ужасно. Няма къде да си паркират. Леле. О, места! Места. Да. Вижте хора, имаме място. Супер! Чакай да снимам много. Да. Да си бе план, бе. Аз го свалих, щом влязахме в моя. Защо? Не знам, не ми се носи. Гледай, повече от 10 минути сме тук. Виж, моето снима е по това. В събота и неделя не идвайте в Парадайс център. Няма места за паркиране. Се подуйте да обикаляте паркинг. Има ли още място? Има този строение, да го смачкаме, има гаранция. Готово. Не. Трябва да Точно. запомним къде сме се спрели. Значи къде сме се спрели? Значи минус 2, 9 Д, да. Някой запишете ми. Аз го записах на видео. Или по-точно, да. Копи.